това видео ще ви покажа как да наредим купчето на Рубик. Първо, трябва да наредим белият кръст. Започваме от бялото, защото то най-много изпъква в сравнение с другите цветове и се вижда най-лесно. Така, търсим средните купчета, които са бяло-червено, бяло и зелено, бяло-оранжево и бяло и синьо. Ето тук е бяло-оранжево. За да го сложим на неговото място, което е тук, трябва да завъртим оранжевото към оранжево. Ето как. И като обърнем нагоре, белите съвпадат. Същата процедура, ето, бяло, червено. Червено към червено, обръщаме нагоре и си идва на мястото. Бяло и зелено. Преместваме зелено към зелено и като го обърнем, бялото си идва и то на мястото. Остана бяло и синьо. Ето, синьо към синьо, като го вдигнем и бялото си идва на мястото. Така, направихме белият кръст. Сега трябва да сложим ъглите. Намираме единият ъгъл, който е бяло, червено и зелено. Виждаме къде трябва да бъде. Щом бялото е отляво, завъртаме долният слой надясно, смъкваме лявата страна, връщаме долният ред надясно и вдигаме. И това купче си идва на мястото. Същата процедура правим с следващото. Бяло, оранжево, синьо. То идва тук. Щом е отдясно, ето, отдясно, завъртаме долният ред наляво, дясната страна смъкваме надолу, връщаме долният ред надясно, вдигаме и се идва на мястото. Така, търсим следващото, което е бяло, синьо, червено. Слагаме го където трябва да му е мястото. Щом е отляво, долният ред надясно, смъкваме лявата страна надолу, връщаме долният ред и вдигаме. Така, остана още едно. Ето къде се намира то. То се пада отдясно. В такъв случай, долният ред наляво, дясната страна надолу, долният ред надясно, вдигаме и така подредихме целият първи ред, който се състои от бялото. Сега, за вторият ред гледаме къде са, трябва да наредим тези купчета, които са в центъра. Намираме ги къде са, примерно това, оранжево и зелено. Ето, то трябва да дойде тук. Зеленото го обръщаме да сочи към зеленото. Хващаме го в дясната си ръка и въртим нея страна. Веднъж надолу, надясно, т.е. към зеленото, дясна страна пак нагоре, веднъж надясно, завъртаме към зеленото, лявата страна надолу, връщаме и така то се идва на мястото. Същата процедура правим с следващото купче, което е синьо и оранжево. Синьо да сочи към синьо, оранжевото да е пред нас. В такъв случай синьото ни се пада отляво. Въртим лявата страна надолу, веднъж към синьото, вдигаме нагоре, въртим пак наляво, обръщаме синьото да сочи към нас, смъкваме дясна страна, връщаме бялото на мястото си и като го вдигнем, си идва на мястото. Така, сега с следващият ъгъл, който е червено и синьо. Червено и синьо. Завъртаме синьо към синьо и червеното пред нас. Понеже синьото ни е отдясно, дясната страна смъкваме надолу, долният ред надясно, дясната страна нагоре.
Завъртаме синьото да е пред нас. Смъкваме лявата страна, връщаме бялото на мястото си и така се поддържат всичките. Ако някой от ъглите е на мястото на друг ъгъл, който искаме да сложим, или просто е на мястото си, но е завъртян в грешната посока, сега ще ви покажа как. Примерно така. Всичките ни ъгли са наредени, но този е обърнат наобратно. За да го завъртим, правим същото нещо. Представим си, че слагаме някои от долните купчета на неговото място, така че това купче да дойде долу. Ето как. Примерно, червеното към нас, зеленото въртим. Зеленото надолу, веднъж завъртаме долния ред към зеленото, завъртаме нагоре, пак към зеленото долния ред, зеленото към нас, завъртаме, връщаме бялото на мястото си и сега това купче е излязло, т.е. намира в долният ред. И познатата процедура, зеленото към зеленото, червеното пред нас, завъртаме към зеленото, вдигаме към зеленото, обръщаме зеленото да сочи към нас и връщаме бялото на мястото си. Така. Последният ред ще го обясня в следващото видео. Благодаря ви за вниманието.